Тръгнали сте към Гърция с колата на почивка? Внимавайте, защото новите глоби там не прощават. Нови, много строги санкции за пътни нарушения вече се прилагат в нашата съседка. И целта е ясна – драстично намаляване на пътните инциденти. Сред най-сериозните мерки са шофиране с телефон в ръка, 350 евро глоба и отнемане на книжката за 30 дни. При повторно нарушение глобата става 1000 евро и 6 месеца без право на шофиране. А при трето нарушение това вече може да ви струва над 2000 евро и 1 година без книжка. Второ, превишаване на скоростта с над 50 км в час. Глоба от 700 евро и отнемане на книжката за 2 месеца. При още по-голямо нарушение плащате 8000 евро и 4 години забрана за управление на автомобил. Трето, алкохол над 1,1 промила. Лишаване от свобода между 2 и 10 години в зависимост от рецидива. Санкциите важат както за местни, така и за чуждестранни шофьори. Контрола вече е засилен и ще се прилага без изключения. Какво мислите за новите правила в Гърция? Биха ли помогнали, ако си въведат и в България? Напишете долу в коментарите и не забравяйте да ни последвате за още интересна информация.